Нашият град има интересни неща. Не вярвайте, ако ви кажа, че в малкия провинциален град е скучно. Това е клюка или чиста завист. Град не заслужава всякакви похвали. Той има своя самобитна красота. Къщите наистина са склупени и ниски, дворовите заградени по турски високи стени, криви, прашни, а при лошо време камни, но и с това човек свиква. Общината с месеци дължи някой изкопан трап или заболена къща, като доказателство за успешно изпълняване на благоустройствения план, но и това не пречи. Постойте малко в нашия град и ще видите, че той ще ви се хареса. Стара планина пролязава склоновете точно над него и взела го в напуканите си шепи, топли го в пазите си или помилва с полък от високите снежни върхове, от стройните зелени гори. Така майката закрилница бди над своята рожба, на шепа му легенди за миналото и пее бунтовни песни за свобода. През града протича шумно стара река. Писети като сълза води се пенят и скачат неудържимо от камък на камък. Бели птици се къпят в нейните вирове, а вечер край бързите славят пее ли пее. Лятно време всичко е потънало в зеленина. Карамбадите кесни хвърлят дебели сенки върху загубените като хънами дворове, а от клоните им вее лек шепот и приятен хлад. Чешмите румонят напевно. В саксиите по верандите и в лихите на градините съртят мушкато, дамско сърце, лилави пероники, кавалер и дама, божур и рози, много рози. Дворовите греят с ярки цветове, от боядисаните синьо, жълто, зелено, оранжево и червено фасади, гледат преплетени с дървени решетки малки прозорчета с чисти светли стъкла. А пролета никъде другаде не е толкова хубаво. Отцъфналите плодни дървета, градът и околността приличат на същински забръмчал от хиляди пчели бял овод, а през розовер ароматът се носи навсякъде. Ние сме в центъра на Розовата долина и това, което казваме, е истина, не поезия. Главната улица разделя града на две равни половини. На централния площад, където в съботен ден става пазарът, стърчи градският часовник. Времето за него вече не тече. Повреден, престанал да бие, той е запазил в себе си някакъв минал живот, който заедно с последния му звън е отлетял завинаги. Сега часовникът едва се държи като грохнал старец и пропуска край себе си времето, без да отбелязва равноморния му еднообразен ритъм. Направо казано стърчи там като ненужно чучо. За него кметът и учителят ни по история гимназията са в непримирима връжда. Кметът смята, че часовникът заглузява града, а учителят обявява заварване всеки, който дръзне да се допре само с пръст до този ценен, по негово мнение, исторически паметник. В долната част на града има друг, по-малък площад, също с паметник, но той вече е издигнал в чест на революционера и апостол на свободата Васил Левски. Наблизо се намират двете черкви, чието пометени дворове има за отмора пей, седнали в тишина и спокойствие от прохладната сянка на липите. Вие се заглеждате в старините паметници върху гробовете на благодетелите и се унася в тиха, приятна като трянка скръп. На никой ден, за почитане памета на тези бивши наши първенци,
Тук довежда децата от всички училища да мръзнат с часове, докато свещениците правят панихида за упокоение душите на блажено почившите под полирания камък някогашни богати търговци, които приживе са оставили на черквите големи дарения. А жадните за развлечения намират от тях двете кина, чието слънци поради конкуренцията проличат непрестанно. Пролета на 1927 година, когато за пръв път посетих Карлово, беше началото на месец март. Тук на юг пролета беше потранила, а югът беше цял напъпил, особено към Балкана, където вече плюват се зеленелеше. Беше невероятно топло за това време и духаха южни ветрове, които ускоряваха растежа на всичко. Когато превалихме над Хисаря, стори ми се, че навлизаме в обетована земя. Към нас идеше и се приближаваше Балканът, вече пролетен, освобождаващ се от последните петна сняг. Колкото повече приближавахме Балкана и Карлово, толкова всичко ставаше по-топло, по-цветисто, по-пролетно. Тъй странно и далечно беше всичко тук, тъй различно от онова, което бяхме оставили зад себе си, като че ли навлизахме в рая на земята. И наистина беше така. Цели 18 години сетне аз черпех моите сюжети тук, от това живописно градче Карлово, горях под силното му слънце, ненаситно рисувах всичко, което то сгряваше. И валите, и ясмите, и доларите, пълни с акси, в които като огън горяха цъфналите, огрени от слънцето мушкати и грамадите кестени, хладните сенчести орехови дървета и реката с нейните камъри. Ние прекарахме тук ред щастливи години. Тук и водата, и ракията, и пастървата, и виното бяха за нас едни от най-привлекателните неща, които ни караха при всяко време на годината да гоним нашето станало и любимо Карлово. Всяка крачка, която правихме нагоре по улицата, ни караше да викаме от възторг. Отляво и отясно на криволичещата улица шортяха вади, на всеки долар надвиснала сма, току-що пуснала първите пролетни листа, червени, бели довари, ерки на този фан, Балканът, минаретата. По улиците, кадъни, селени турци, пъстър свят. Всичко това обилно обляно от слънце, което въпреки ранната пролет вече жареше, хвърляше силни сенки, така блестеше, че просто не даваше да гледаш. Няколко мрази дюкяни, една нова къща с ламарина на Кубе, аптеката на Бергер, се спречи като нещо чуждо пред нас. Кривляхме малко, от пъти навлязохме в старата чаршия. Тук вече беше като в приказка, като че ли си бяхме върнали 500 години назад. Това декор ли беше или истина? По средата на наклонения вляво и дясно кълдерън шортеше вадичка. Над нея надмнесени фигури с чалми и фесове с сини и кафеви потури и везени с златни мантета топяха във водата лимонено-жълти кожи, изрязани правоъгълно кожи за цървули. На дюкяните, като слоп лъкатуше ту наляво, ту надясно цяла мрежа от преплетени ясми. Беше тихо, като че при това не бяха живи хора, а восъчни фигури. Гледахме всичко това ново за нас и си мислих, че би трябвало да има два живота, за да може човек да нарисува всичко това, което очите ни видяха от малкото хотелче на Бай Иван. Не знаехме още колко чудеса щяха да се открият пред нас, като отворим най-малката портичка, залепена на някои довари, водеща от двора, потънал в сми, цъкси и цъфнали мушкати, шортещи варички, изписани стени, лимонини дръвчета, китри, цъфнали столетници, ниски и високи чардаци с медерлъци, послани с хубави такани сопърски черги, изрязаните листа на смокините, грамадния дънер на някой питомен кестен, разтерял се всичко,
мраморната чешма, обградена с цъфнали цветя, бунарът под кестена, овощният двор, кривите дънери на мушмулата, зелено, червено, синьо, бундисаните стени на къщите. Знаехме ние още, че ни чакат чудеса, прелести, че там някъде е закушен белият двор на старата учителка Анка Кузманова с неговата френска градинка с чемшири. Не знаехме още за жълтия двор на другата учителка Зоева, с товарите изписани от веща ръка на самук художник, за червената къща на баба Ана при гимназията, за живота като в приказки. Скъпи гости, добре дошли. Радвам се, че дори в това студено време малката камерна зала на читалището успя да се напълни. Текстовете, които имахте удоволствието да чуете преди малко, са писани от автори за същия период, около 30-те години на миналия век, от тогава, когато започват и описанията на Христо Фъргов в неговия историко-географски речник, книгата, за която ще говорим тази вечер. Така целяхме да ви върнем не толкова назад във времето, в онази епоха, това време, в което е живял и самият автор, живял и творил и започнал своите описания, своите дирения за историята на нашия град. Тази книга, която вече е факт, Карлово историко-географски речник, представлява една малка част от богатият архив на Христо Фъргов, която се съхранява в историческия музей на град Карлово. Аз мисля, че в тази зала няма човек, който да не знае кой е Христо Фъргов. Историка, краеведа, общественика, човекът с голямото сърце, скромният карловец, направил толкова много за своя град и за неговото дело. Така че, след като представим част от тези текстове, вие ще имате възможност да споделите с нас своите впечатления от, и своите спомени от неговия живот и от вашите срещи с него. Връщайки се назад във времето, виждаме, че няма изследовател, който се е занимавал с историята на този град, с архитектурата, с етнографията, топонимията, археологията, който да не е ползвал и да не е цитирал трудовете на Христо Фъргов. И това не е случайно, защото неговия живот, целият му съзнателен живот, е посветен издирване, събиране и проучване на всичко, което е свързано с историята на този град и на Карловския край. Няма друг карловски историк и краевед, който да е събрал така добросъвестно и толкова много за историята на този град. Разгръщайки и тази книга, вие сами ще се убедите, че наистина в нея има всичко. И история, и фолклор, и етнография, и топоси, и реалии, които днес вече не съществуват някои от тях, но са така старателно описани от самият автор. И човешки съдби, и личности, и легенди, митове, предания и разбира се Балканът със своите красоти, със своите местности и названия, които така добре познава авторът. Всеки детайл, всяка подробност, дори най-малкият факт за историята на този град е бил така старателно събиран, издирван от автора и така точно предаден, че делото и това, което той е оставил, наистина изумява със своята прецизност, със своята добросъвестност и почтенност към историческите факти. Работейки с част от този архив и в музея, когато пишем и когато търсим нещо за историята на града и на региона, ние винаги посягаме към неговият архив и казваме, я да видим какво е написал Фъргов за това. Оказва се дори, че някои от тези факти, които и сега вече може да прочетете в книгата, са написани за пръв път и единствено само от него. Така разбрахме за изчезналото старо селище при Никоро, за този разкрит средновековен гроб от наводнението до Бежбунар, за останките от малката крепост на Трайновата бахчия, за християнския храм, преданието, което са разказали стари карловци и Фъргов старателно е записал, че Куршум Джамира най-вероятно е била построена
върху разрушена българска църква Света Екатерина. Всички тези факти и данни, ако не бяха издирени, не бяха събрани, не бяха написани от него, днес ние нямаше откъде да ги знаем. Да, той няма академично образование, но това, което е написал, има своята стойност, сила и значение, защото е достоверно, защото е истинско, защото е събирано цял живот с ясното съзнание да служиш и да си полезен на своя град. Подобни издания правят и други музеи в страната, архиви, библиотеки, които притежават такива ценни колекции. И по този начин, виждайки бял свят, тези издания, без да имат претенция за академичност, се превръщат в едни безценни източници за бъдещи научни проучвания, едни източници за познание, а любознателният читател може да намери в тях едно забавно и интересно четиво. По този начин с тези архиви не може и да се злоупотреби, защото е факт това, което е написал той. За съжаление, днес много автори ползват и цитират Върхов, но не винаги толкова добросъвестно и не толкова точно, така както той е записал нещата, а той е съвременник на реалите, които е описал, на обществените събития, в които е участвал, бил е пряк участник, а на много от тях той е техен инициатор. Още приживе той получава признателността и признанието от стотиците научни работници, с които е работил и сътрудничал през целия си живот, от общественици, от карловци, защото те знаят, че това, което е написал той, е верно и че написаното от него няма да ги подведе. Всеки факт е истина и може да бъде проверен. Затова е толкова ценен и стойностен и днес неговия труд и това, което той е оставил. И в тази книга виждаме отново истинският Върхов. Един просветител срещу невежеството и незачитането. Един истински защитник на благородните форми на традицията, на истинността в историческите свидетелства, на възрожденските добродетели, на които самият той е носител. И във всеки негов ред, като че ли прозира тази огромна любов и привързаност към родния град и към достойния карловски род, на който той е пряв потомък. Защото наистина трябва много да обичаш родното място, за да му посветиш години от живота си в издирване, събиране, проучване на всяко нещо, което е свързано с неговото минало и накрая самият той да се превърне в част от историята на този град, а неговият богат архив в част от историческото наследство на нашия град. За този огромен и всеотдаен труд, който той е положил през целия си живот, самият автор пише в предговора на тази книга, че за него това не е нито сила, нито слабост, а е орисия и съдба, но съдба, която в никакъв случай не е зла, а по-скоро желана, обичана и дори призовавана. Един наистина тих подвиг, извършен от този скромен, но забележителен карловец. За да бъдем коректни, трябва да кажем, че това е втората книга, която се издава от архива на Христо Върхов, първата е 1931 година, брошурата Карлово, Карлово сегашно и бъдеще, преиздадена 1995 година от тогавашното Карловско настоятелство Родолюбие. И това е втората книга, втория труд на Христо Върхов, който се издава в Карлово, която книга видя бял свят благодарение на съдействието и на подкрепата, която ни оказа карловеца господин Димитър Митов, господин Калеев. И разбира се на нашите благородни спонсори, господин Владимир Арнаудов и господин Владимир Тасев, които отделиха своето време и уважиха представянето на тази книга. Благодаря и на нашите сътрудници, които работиха през годините по тази книга, господин Иван Райков, господин Иван Ботев, господин Димитър Иванов. За съжаление, първите двама вече не са между живите. Благодаря на господин Павел Бакалов, на господин Христо Войняковски. Простете ни, че не успяхме да впишем имената на всички
и да изброя имената на всички, които са ни сътрудничили и за това издание и са подпомагали нашата дейност с съветите, с напътствията, с критиките си. На вас, карловци, които милеете за историческото наследство на този град, искрено ви благодаря. И сега искам да дам думата на уредника Петя Цолева Иванова, която отговаря за архива на Христо Върбов, която ще ни припомни кой е той и ще ни разкаже повече за неговият архив. Аз имам удоволствието вече години наред да работя и да отговарям за архива на Христо Върбов. И един изключително богат архив, между другото това е любимия ми архив, защото това беше първият архив, който ми се даде. Това беше моята първа среща с оригиналните документи и с невероятния език на Върбов. Невероятния стремеж да бъде запазено всичко, да бъде събрано всичко, всяка една касичка да бъде подредена, така както я сложил преди 30 години, след 30 или 40, когато аз или вие отворите архива, така добре да бъде съхранена. Когато стигнах до творчеството, защото архива е разделен на различни периоди, да го наречем, примерно снимков материал, полуиздажни дружества, родословни дървета и така нататък. Когато стигна до творчеството, дойде ред именно до историко-географския речник. Започнах да го чета и бях изумена. Този речник се чете изключително лесно. Всичко това, което научих, толкова много празни неща се запълниха в познанието ми по толкова интересно направен начин. Всяка една улица ми се разясни къде е била, кога е била, през кое време. И реших, че най-малкото, което би трябвало да се направи, а и това е наша грижа и отговорност, е поне да бъде набран, за да може да се ползва всеки един, който дойде, защото в оригинал този речник е написан с молив. За да може да бъде по-добре съхранен, да бъде на носител. Когато това се направи, установих, че има места, примерно улица и съответно някакво място в Балкан или нещо друго, на което Върбов не е писал. И се задавах въпроса защо предговор от 1953 година, томира 1978, каква е причината, за да не допълни? Това е такъв къртовски труд. Това е да започнеш от я и да стигнеш до я, да групираш всичко, да групираш улици, да групираш топоси, да групираш истории, сгради. Това е невероятен труд. И реших, че трябва да търся по някакъв начин да се допълнят тези неща, където той не беше писал. Тръгнах отново в архива, започнах да търся в писма, започнах да търся по най-различен начин, някъде успях, но останаха отново празни неща. И така с течение на времето, с идването на двама карловци в лицето на Иван Ботев и на Иван Райков, госпожа Дянова също ги спомена, вече покойници, с запознанството ми с един планинарец в лицето на Димитър. Забравих фамилията, извинете ми, така ще го кажа. Дадох речника и те го прочетоха също с много голям интерес. Нещата тръгнаха и в един момент решихме, че може би там, където е празно, трябва поне да се запълни, дори и с едно изречение. Защото нещата се заправят. Защото ако не се напише сега, ето виждате, такъв е живота. Хората се раждат и умират. След време няма как да се запълнат тези празни бели петна. И така с продължение на много години, защото въобще не се бързаше, всичко се гледаше да бъде внимателно, прецизно. Искам да подчертая, че там, където Върбов е писал, не е правена абсолютно никаква редакция. С течение на времето нещата се запълниха. И този речник
Най-накрая това е един от основните трудови на първо, в които се съхраняват в личния му архив, вече е едно достояние до всички. През целия си живот, а той започва от 1924 година реално да работи, да изследва различни теми, абсолютно туризъм, ВЕЦ, Стара река, най-различни, като най-големите теми всъщност, това са историята на Карлово и Левски, особено родословието, знаете за къщата през 1933 година, в която той също участва при възстановяването и така нататък. Този речник вече излезе и е достояние на абсолютно всички. С годините той наистина е работил изключително съвестно. Аз тук съм си извадила, затова ги нося тези листове, защото държа да прочита точно на колко книги и на колко автори Христо Фъргов е помагал от 1924 до края на живота си. Това са книгите на професор Любен Тонев Коли Камбанарии, на професор Димитър Сугарев, Карловските дворови през Възраждането, на архитект Христо Пеев, студии върху възрожденската архитектура, на архитект Ива Любенова, чешмите в България, на професор Джордже Петрович, връзките между българската и сръбската архитектура, на художникът Асен Василев, майсторите през Възраждането, на архитект Димитър Попов, архитектурното наследство на България, на професор Иван Оджиев, на Димитър Пешумиров, на абсолютно всички имена, които са известни през този период в почти всяка насока. Когато отварям касата и вътре е архива на Фъргов, подреден в кутии, много пъти съм се питала какво му е давало сила на този човек толкова систематично, постоянно да работи, защото той се връща вкъщи. Той има един човек до него и той винаги пише за този човек: моя голям помощник, сестра ми Вера. Когато се връща от работа, той започва да пише. Това личи по неговата кореспонденция. Тя е изключително голяма. В писмата той пише: върнах се, започнах да пиша, търся материали, изпращам тази книга, я прочетох, написах това. Помага по абсолютно всякакъв и възможен начин. И съм се питала, какво му е давало сила на този човек да продължи? Защото е имал и много трудни моменти, разбира се. И всъщност отговора го открих отново в едно негово писмо. С това я завършвам, защото мисля, че е напълно достатъчно. В това писмо той пише: дали моята скромна, книжовна и културно-просветна дейност не е плод най-вече на чиста проба общо български, частно карловски, лично тинко-фърговски над, в противовес на здравия разум, практицизма и апатията на окажаващата ме среда, напук на всички закони на природата и принципи на предпазната медицина, а напоследък на скорост на сиромашията и старостта. Защото казано по-карловски, откакто съм се запомнил като човек, никога и в нищо не ми е преляло. Така че отговора на въпроса е: нека никога да ни прелява и да продължаваме така да работим, за да може да достигнат други трудове на първо достоянието всички. Народно предание настоятелно твърди, че араб Кюпру Джамиси е била издигната някога, може би в по-нови времена, върху мястото на стара българска черка Света Марина, в която или край която се намирало язмото, посетено на Света Марина, което било предварително затрупано от турците. За доказателство на това още стари хора твърдяха да са виждали при големи наводнения да се откриват стари зидове от тухли Хоросан, под сегашната почти паянтова постройка на джамията, нещо, което не може да се провери при събарните сега, понеже всичко бе много набързо съболено и струпано в развалини. Като второ,
и най-важно доказателство, старите каруци сочиха течащата до преди наводнението през 1909 година чешма край реката, под джамията и появата от незапомни времена на ново айлялско Света Марина, стотина крачки южно от джамията, посред стръмния речен десен бряг, заглушен от боренака под надвисналите върби. Тая тънка струя водица, всички дълбоко вярваха, че е някогашната свята вода на първото, разрушено от турците Айязно, и че се явява и протича тук, сред боренака и върбалака, само един път през годината, а именно на 12 юли стар стил, денят на Света Марина. И тогава, още в тъмно, дълбоко вярващи стари жени отиваха на брега на реката, на известното им от по-рано място, и грижливо и благоговейно разреваха пръста под бурена и тревата, и водата се появяваше, след което те поизчистваха около нея, поставиха някакво импровизирано чучурче, най-вече зелена шумка, запалваха свещи, кръстиха се, молиха се, пиеха от водата и си отиваха доволни, честити, ободрени и обнадеждени. През целия ден множество жени от града, та дори и селинки от близките села се тълпяха около едва чучурището чучурче, кръстеха се, палиха свещи, молиха се, пиеха и почти всички си отиваха с шишенца от цветата вода за здраве, за цяр, да си имат вкъщи или да дадат на болни, стари и така нататък. Всичко това ставаше без изключение всяка година и то само на деня 12 юли стар стил, защото знаеше и се вярваше, а и това ставаше, че на следващия ден водата от само себе си спираше и място отново запустяваше и се обвиваше и заглушаваше в боренак и забрава до следващата година. Това се знаеше и предаваше свято и неотменно като завет на поколенията от Пантевека и така се честваше някога допреди 30-те години на миналия век празникът на Света Марина от старите каровки, които имаха непокотима вяра в това, който вършиха и това, което оставяха в завещание на по-младите да вършат и изпълняват. Госпожа София Димитрова от Общинска библиотека Карлово, Общинска библиотека Карлово, които заедно с Народно читалище Васил Левски Карлово са организатори на това представене. Уважаеми дами и господа, уважаеми гости, много радостен е поводът, който ни събира тук тази вечер. Винаги е радостно, когато се появява една нова книга, но когато пък тази книга е толкова тясно свързана с историята на нашия град, поводът е още по-специален. Чухте тук това, което разказаха колегите специалисти в областта на историята. Аз мога да допълня казаното от тях единствено с така мнение и впечатление моето и на колегите от екипа на Общинска библиотека. От една страна, като на хора, които години наред работят с книгата и са призвани да съхраняват, да опазват и предават писменото слово, от друга страна, като хора, които са родени и израсли в този град, чието живот изцяло е свързан с този град и които на 100% се чувстват карловци. Знаете, че в човешкия живот паметта и забравата винаги вървят ръка за ръка, но в крайна сметка човекът е мислещо същество, така че паметта е в основата на неговия опит. Благодарение на нея опазваме всичко това, което сме видяли, чули и преживели. Така че искам да започна най-напред с една благодарност, да изкажа нашата признателност към всички онези, благодарение на които тази книга стана факт. Защото благодарение на техните усилия, на тяхната съпричастност, спокойно мога да кажа на тяхното родолюбие, една важна част от големия архив на този забележителен наш съгражданин Христов Аргов за радост вижда бял свят. Благодарение на техния труд, една много важна част от паметта на нашия град става достояние на по-широк кръг хора.
Разбира се, най-голямо признание заслужава самия автор на книгата. Той не само е съхранил, запечатал историята, образа, духа на своето Карлово за поколенията, той е много важна и неотменима част от тази история и от този дух. Много преди да се появи и да добие популярност термина културна памет, той е посветил живота си, за да съхрани и опази културната памет на нашия град, благодарение на дългогодишния си безкористен, всеотдаен труд. И аз си мисля, че напълно заслужено ще бъде и е редно ние да го причислим към редицата големи дарители на Карлово. Защото не по-малко важно от материалното дарение е духовното, когато даряваш ума, сърцето, душата си, уменията, знанията си, а както е в неговия случай, даряваш един човешки живот на своя град. Тази книга наистина е много ценно попълнение не само за фонда на Общинска библиотека, като обществена библиотека в случая, тя ще бъде много ценна придобивка и за всяка частна библиотека в нашия град. Нейната структура наистина е като на справочно издание, тя е речник. Но тук вече споменаха, че езикът на книгата позволява тя да се чете почти като художествено произведение. Толкова е непосредствен език, толкова е близък до ежедневния език, който и днес говорим, използваме ние в Карлово. Толкова са пълнокръвни и жизнени образите на колоритни карловци, намерили място в този речник. Толкова емоция предизвиква у читателя, всички разкази за събития, за случки, истории на местности, на обекти, на хора. Това ще бъде едно много интересно четиво, полезно, поучително за карловци от различни поколения. По-възрастните ще открият у Карлово на своето детство, вероятно. Ще си спомнят любимите си местности в Балкана. Така както са написани в речника знакови места в Карлово, Панаирят, Пазарят, Мегданят, Чършията и така нататък. Хората от моето поколение вероятно ще научат интересни истории за хора, за събития, обществено значими събития, за които са чували от родителите си. Но, за съжаление, най-младите наши съграждани ще могат да четат тази книга преди всичко като история. Времето пък и не всякога достатъчно компетентната човешка намеса през годините доста са спомогнали много от нещата, които са описани в този речник вече да не съществуват, вече са заличени. Няма ги знакови българо-карловски възрожденски къщи, сгради, които са имали историческа и архитектурна стойност и е трябвало да бъдат опазени през годините, но, за съжаление, по едни или други причини са разрушени. Завинаги е загубена според мен онази атмосфера на карловските улички с чешмите, с вадичките, на карловските дворове, на онези дворове с големите кестини. Не че вече ги няма съвсем, но те наистина се броят вече на пръсти в нашия град. Нашите деца няма да имат удоволствието да усетят в въздуха аромата на пресните гевреци, на печените семки, които ние помним от детството си. Или пък онази атмосфера на есенния карловски панаир, но този, който помнят нашите родители, не този, който сега се провежда. Всичко това е описано в книгата. Сами ще разгърнете тази книга, ще се убедите колко носталгия навяват разказите за веселото комшийство, което също мисля сме загубили някъде по пътя в годините, за празниците на нашите предци, които са ги обединявали, сплотявали, които са ги карали да се чувстват като общност. За съжаление, един по един са си отишли и хора, чието място е останало празно. И си мисля, наистина, нищо не остава застинало във времето. Живота продължава, но позволявайки едно по едно да загубим тези неща, мисля, че така сме загубили и онази много характерна карловска атмосфера, която е била една от характеристиките на нашия град преди години. Аз съм убедена, че всеки от вас има своето Карлово, но всички вие знаете, че усещането за родно място тръгва от спомените от детството, от игрите в махалата, спомените за интересни хора, благодарение на които се създава и съществува и градския фолклор. Такива интересни истории и личности има навсякъде, но тази книга е много ценна за нас, защото тя ни връща спомен на историята на нашето Карлово. Припомня ни нашите си карловски чешити. Това са най-важните брънки от онази верига на времето, която свързва миналото и настоящето и създава едно усещане за общност, за принадлежност, за приемственост между поколенията. Създава ти усещане, че ти принадлежиш към едно цяло. Ти не идваш от нищото, ти имаш своите корени, те са именно тук, в този град, на това място и между тези хора.
имаш минало, история, памет, затова знаеш откъде идваш и знаеш къде отиваш. Съвсем наскоро тук в Карлово имахме повод да си спомним карловци, че сме една общност, да се убедим сами себе си, че когато има кауза важна за тази общност, ние можем да се обединим около нея. Надявам се, че ще ни сплотяват не само такива извънредни ситуации и затова много се радвам, че тази вечер всички вие сте тук, защото тази вечер тук успя да ни събере една книга, която е важна за нашия град. А това е доказателство, че паметта на този град не е загубена в годините, както сме загубили други неща. И аз много се надявам, че наистина ще има възможност в бъдеще и други части от този архив да бъдат издавани и други важни за Карлово документи, защото това е надеждата, че истинският дух на Карлово, истинският карловец не са застрашени като изчезващи. Тя ги има и ще ги има. И тези книги като речника на Фъргов са ни нужни. В един от най-старите писмени паметници се казва следното: чрез две неща човек не остарява. Неговото добро дело и второ неговата добра дума. Човек се ражда и умира. Гледай, останали са неговите добри думи. Гледай, в неговите думи е останало неговото име. И аз си мисля, уважаеми дами и господа, че ако има връзка между този надпис и между нашата среща тази вечер, то тя е в едно име – Христо Фъргов. И в една книга събрала неговите думи. Една книга с простичкото заглавие Карлово. Искрено се надявам тази книга да достигне до повече хора и да предаде своето послание на повече сърца и души. Аз ви пожелавам много приятни емоционални мигове на всички вас, които ще вземете в ръцете си, ще я разгърнете и ще се потопите в нейната неповторима атмосфера. На добър час на книгата! Историк, директор на Национален музей Васил Левски, която да сподели своите впечатления. Уважаеми съграждани, за мен е удоволствие тази вечер, че сме събрани именно от личността на този наш съгражданин Христо Фъргов. Искам да благодаря на всички онези, които със своя принос, на всички онези, които един е преписвал, друг е редактирал, трети е финансирал, друг е съветвал, допълвал, за да стане факт това издание с част от архива на Христо Фъргов. Аз бих искала да споделя свои мисли и в обществен, и в личен план, свързани с Христо Фъргов. В обществен, защото за това и ние, както и колегите от Историческия музей Карлово споменаха, в нашата ежедневна работа винаги допираме до Христо Фъргов. Да прочетем онова, което той е оставил, онова, което той е записал в качеството му и на един от участниците в преките събития от 1933 до 1937 година, когато се възстановява родната къща на Васил Левски. Той е един от тези карловци, които с тогавашния кмет Аристотел Янакиев, с родственици на Васил Левски, с други карловски общественици, успяват да вдигнат утруйните, както ние казваме, родния дом на апостола. В тези години той ще пише протоколи от заседанията на комитета, ще събира документи, които са свързани с възстановяването на къщата, кореспонденция, разписки. Ще ги преписва в поняколко екземпляра някои от тях, за да се съхранят те до днес и в различни институции. И в Леговия личен архив, и в архива на Комитета за възстановяването на родната къща, и в Държавния архив в Пловдив. Така той, без да има професионално образование на историк, с това естествено чувство за историчност, той допринася, за да бъдат съхранени тези документи до днес. Бих искала и в личен план да изразя това свое удоволствие, което имах, макар и за кратко, да се познавам с него. За съжаление, в една единствена година, последната, преди той да си отиде от този свят. Тогава бях ученичка и един друг
карловски родолюбец, който може би тогава запали в част от нас тази искра да тръгнем по пътя на историята, макар че той беше математик. Господин Сашо Данчев, бих искала да спомена и неговото име. Той успяваше в един експедиционен отряд, Апостолът на свободата, да ни поведе по тези и пътеки на историческото дирене. И тогава, получавайки задачата да пиша очерк за Карловската гимназия, бях напътена да потърся Христо Фъргов. Намерих го в стаята му, в къщата, където прекарва последните си дни, тази, която днес ние свързваме с бившата редакция на Карловска трибуна. И въпреки, че беше болен, налегло, той ми помогна с това, което в състоянието си можеше да направи със своя разказ. И тогава видях у него един наистина скромен човек, който не търсеше изражението в пари, в мебели, в някакъв лукс, а в тази скромна обстановка, обграден от книги, обграден от кашони с събраните от него материали, много от които, може би, именно тези кашони, които аз тогава видях, са намерили своето място за съхранение, най-достойното място за съхранение и добро в историческия музей. Радвам се, че той е получил и приживе една благодарност обществена, заслужена, защото той на леглото си ми показа, гордеейки се, грамотата за заслужил деятел на културата, макар че по-нататък в това, което ние карловци правим за неговата памет, не сме най-достойни, но той си отиде от този свят поне с това удоволствие, че беше получил тази степен от тогавашната държава. Радвам се, че част от архива наистина намира своето намира своята най-добра възможност за популяризация чрез това издание, за което поздравявам отново всички, които имат макар и своя най-малък принос, за да стане то факт. И колегите, които са работили, и съгражданите, които са подпомагали, и хората, които със своите пари са помогнали да стане това хубаво издание. Благодаря ви на всички. На северната страна беше циркът Роял Добрич с почути артисти и номера, а до него и Венското колело. Следват редица палатки, представителства на разни частни фирми, предимно от Габрово, които продаваха ученически костюми, дрехи за жени и мъже, вълни одеяла, килими, памучно бельо, разни видове обуща и всичко каквото ти трябва. Беше припълнено и с малки палатки, в които бяха изложени галантерия, кинкалерия, битови приспособления. Обликът на есения традиционен карловски панер до около 1945 година се определя от продажбата на готови облекла, плотове, шайци, занечийски произведени от дърво и керамика, древни галантерийни, пластмантерийни стоки, ножове, цървули, звънци и хлопки. Ежегодно панирът е бил посещан от търговци от Пловдив, Габрово, Троян, Панагюрище, Сливен, Казамък, село Шипка, Казамлъшко, от занечи производители от Троянския край и така нататък. Търговци евреи на открити сергии продавали стъклария, чаши, кани, шишета, вази, лампини шишета и шишета за ветропорни фенери, за петромакси, бройници, машинки за стригане, пръсначи, марка Солинген, четки и канчета за пръснене, сапонерки, домашни тениквини потреби, телени капани за мишки, за лисици, панели за бельо, телени кошници, волски кошници, телени за качалки, топалки, щипки за пране, фиби за женска коса, гребли за ресене на едри животни, чесала за коне и магарета, игли, шишове за плетиво, върлици за риба, сита,
преси заварени картофи, белачки на картофи, моркови, принадлежности за лозарски пръскачки и много други. След Първата световна война на Карловски панир започнала редовно да излиза с черни килими Тана Беберка от Сопот. Евстати Зидаров и синове от Карлово, майстори, бачвари и кацари от село Мъглищър, Загорски, от град Първомай, заливали панира с разни качета, катки, бурета, бъки и други, които посетителите от селата масово купували. С занечийски произведения на панира излизали масово и занечии търговци от Троян и Троянския край. Масово се продавали заработените от троянци, дърводелци, букови и дъбове водници, трикраки столчета, брашеници, мумински сърдъци, нощви, корита, копани, чиници и кринчета, побилици, станове за такали, кросна, дялани дъски за направа на хамбари, които наричали шингри. Мебелостроителите и мебелосторалите от селата Калейца, Белиш, Бели, Осъм, Олешак и други на ръка и на струт изработвали и докарвали на панира суфри, бъклици, заклупки, катреници и други. С търговни детски свирки, кавали, хурки и така нататък продавали Петко Русинов от Троян и брата Станиви от Махала Ливалево. Майсторите граничари от селата Шипко, Терезийско, Бели, Осъм, Калейца, Олешак, Патрешко, Велчево и други масово продавали в миналото глинени съдове за бита, паници, плитки, дълбоки, стомни, делви, гювечи, буркани, избрици за вино и други. На Карловския панир редовно излизали с керамика и дъбинските гранчари братя Илин, Марин и Коста. Горяни от селата Климент, Каравелово, Слатина, Розино, Христо Данов и град Лисура продавали дърва за огрев и дъбени въглища. Троянските и панагюрски мотавчии продавали изработени от козина чували, чулове, дисаги, конски турби, пътеки, изтривалки, въжета. По панира се продавали прочитни книги, вестници и списания. Спонсорите в лицето на... Не мога да изкажа сега това... Фирмите, няма значение да сте живи и здрави и да спонсорирате второто издание, което обещавам ще бъде по-обстойно, по-изчистено и по-локализирано. Аз благодаря и на господин Митов, който беше инициатор за... Съвсем случайно аз разбрах, че е издаден този речник, макар че аз преди 11-12 години правих някои уточнения и пояснения, без да задълбочавам, да се прави задълбочена локализация на турските наименования с буквален превод или които нямат превод, да се със значение или смисъл, но няма значение. Аз съм безкрайно доволен, че 35 години след кончината му, част от ръкописите на бай Христо Фъргов, както ние си го знаем, видяха бял свят с това печатно издание. Нали, бях учуден и приятно изненадан, тъй като се надявам второто издание да бъде с препоръки към Историческия музей, да бъде по-изяснено и по-точно, защото това е речник все пак. Има някои турцизми, които не са приведени или точно пояснени. Това няма значение. Благодаря на всички и пожелавам на всички да го четат като любимо и забавно четиво. Друго какво да кажа, поздравявам всички. Искам да направя нещо, да изненадам аз музея, Историческия музей, колектива, тъй като и те ме изненадаха, вдъхновен от ръкописите на Вай Христофър, които прегледах. Искам аз да им подаря нещо, да им предоставя за съхранение мой труд, на който съм се погрижил да бъде и свързано е също с Карлството ръкъв на ме и с фермана на Мурат IV. Ще го предоставя на вас, мадам.
само заглавието свира. Който Господин Димитър Иванов ни остави, най-ранни топонимични наименования, пластове в районите на връх Марагеди, Крусалийски проход, гробища, Трикласки масив, номадство и легенди, северно-южно, централното Старопланинско било и посочените райони, особености, топонимичните системи, произход, единство, значение, античност и средновековие. Много ви благодаря, Господин Митов, за това. Много заинтригуващо и много многопластово и обхватно заглавие, което прочетат. Предполагам, че съдържанието ще е такова. То е друго. Локализация на някои топоними от най-ранните пластове с предхристиянски, тракийски, гръцки и турски произход, последвала ребългаризация, обхващаща част от районите на връх Марагедик, Русалийски проход и гробища, връх Триглав и упоминатите топоними в Карловското Вакъф на Ме и Фермана на Мурад IV. Благодаря ви, ще ги погледнем с интерес. Граждани, разрешете ми от името на Общинската организация на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. Организацията носи името на Васил Левски, град Карлово. Да връча този благодарствен адрес. Настоящият благодарствен адрес се издава от Общинската организация Васил Левски, град Карлово, за отбелязване приноса и заслугите към Карловското запасно воинство на младши сержант от резерва Димитър Митов. Младши сержант, заповядайте. Аз съм старши лейтенант от запаса, от резерва. А, чакай, от запаса. Къде го? Аз се пишете за млада. Къде го митува? Ей, на кого ще го връча сега това? Заслуги при осъществяване идеята за издаване на книги, посветени на Васил Левски и народния му град Карлово, председател на Общинския съвет на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва град Карлово, полковник, офицер от запаса, инженер Антон Мирозийски. Искам нещо лично да споделя. На мен ми особено още по-приятно, не много, но по. Защото ние сме съученици с Гъчко Митов, неговия баща. Тук беше училище Кирил и Методий, първо отделение, второ отделение, в Лазаровото училище. И мога спокойно да кажа, че ако Гъчко Митов ни гледа някъде от някъде, да види, че синът му заслужено получава благодарствени актове и се надявам, че няма да е последен и ще бъдат и много по-големи. Още едно лично мнение, защото на върха на 80-те години човек може да каже нещо. Не трябва да се увличаме и да забравяме, че духовното развитие трябва да върви и да влачи след себе си и материалното развитие. Защото ако го ударим само на духовно, трябва да отидем и в манастирите. Но не е това европейският път на развитие. Имал съм възможност да видя много европейски градове и градчета. Те упорито пазят своите старинни площадчета, вадички и това онова, но плътно до тях се развиват нови жилищни квартали,
и нови фирми, и големи фабрики, и заводи, където хората произвеждат и имат време да се насладат и на духовното си развитие и да принасят още и още към него. Надявам се, че няма да останем само с духовното си развитие. Ако центъра, географският център на България се намира на хижа Лозана в Габрово, то духовният център на България е тук, в Карлово. Няма да изрежам, защото вие знаете повече от мен, кои са духовните двигатели на живота. Кой е първият български вестник? Ме, това е Карловица, бе, Богоров, Орел. Къде е там българският театър? Да не говоря за космоса, където нашия съгражданин Джон Ночев още се нуждае от потвърждение за неговата решаваща роля човек да стъпи на Луна, най-високото постижение техническо на 20-я век. И всички тия неща дават основание да си мисля, че тук в Карлово може да се сложи една точка и да кажем, ето тук е духовният център, и да не ги изброявам, Левски, Ботев, Вазов, те са всички и от нашия вилет. Благодаря, Митов, Мите, Митака, действай всичкото и още едно, много ви моля. Добър вечер на всички присъстващи карловци и гости на Карлово. Само да спиш в Карлово не значи, че си карловец. Моята съпруга 53 години е съпруга на карловец, но все още не е добила карловско гражданство от мен. Тъй, че да си карловец, това задължава изключително много. Тази вечер дължа най-напред извинение за това, че има едно явление в физиката, резонанс и резонансни честоти, и в момента моите чувства и мисли резонират, и затова може би ще търпа сериозна критика за това, че съм застанал пред микрофона. Но аз чувствам дълг пред Фъргов, Тинко Фъргов, или аз както го наричах Бачо Христо. Това беше един човек, какъвто рядко може да се срещне, и напоследък надали вече се раждат и такива човеци като него. Ще се постарая да ви така съобща някои неща, които аз знам от детските си години до така съзнателната си възраст, преживяни с него и във връзка с книгата, която излезе. Първо ще говоря в мажорен тон. Искам да благодаря на тези, които дадаха материалната възможност, за да излезе книгата. Защото тези творци, духовните, въпреки голямото старание, желание и тъй нататък, стотинките определят битието. Дали ще излезе книгата или няма да излезе книгата, защото няма печатари като Гъчо Митов, който действително да издава книги без да иска пари от тези, които издават книгите. Няма го също и Тинко Фъргов, който издаваше книгите си СОП издат. Той печаташе на една пишеща машина в спестовна каса. Между другото, в соцпериода притежанието на пишеща машина беше една двояка, така, двояко притежание. От една страна ти дава възможност действително да начукаш мисли и прочие, а от друга страна ти си един потенциален написвач на лозунги против правителството или против някой друг. И затова в полицията всеки, който имаше частна пишеща машина, трябваше да даде текста два пъти написан, каквото е в машината залегнало, и ако някой напише нещо против властта и прочее, веднага полицията да може да го хване. Гости и така нататък.
От тези 2000 реалната част е обезпечена. И като сподели и инженер Коста Нешев. Там, където има култура, древни неща на пръв поглед, там за едно дърво правят митинг, че ще са да отсечат едно дърво. Или еди къде си, ще мине трамвай, обаче трябва да бутнат някаква къща историческа, голяма работа, вика Шергеев, по неведоми пътища или чрез подписа на предатели, които са родени в този град, стана собственост на един, няма да казвам какъв е, Лазаровото училище и то изчезва, централата изчезва. В Стара река Христо Фъргов има много голям дял и дълги години той работи в Стара река като чиновник и така нататък. Аз съм още в една област съвсем така дълбоко възхитен, че той познава Карловския Балкан по-добре от петя пръста на ръката си. И да бъд подлон пред тези, които насъбраха тази вечер. Моля да бъда извинен, че ви откраднах много от времето. Благодаря на господин Луняковски. Някой друг иска ли да вземе думата? Ако не, пак с карловци, гъбезни домакини в случая, изявиха желание да с чаша вино и с мезета. Това са пак господин Димитър Митов, пак за правилен път споменаваме неговото име тази вечер. И господин... Аз тази, че това няма да има чаша вино. Ами, това, че е А ти дали няма почерпиш? Ромах така.